Добър ден, добър вечер и който на когато нас слуша. Добре дошли в нашия Expansion подкаст. Днес на гости ни е Кальон Тошев, така наречения MZK, неизвестен да го кажем, който се занимава с доста неща и смятам, че той се малко ще ни разкаже. Обаче имам една традиция в подкаста и започвам с един въпрос, който така малко да разчупили, така да се каже. Кои са топ 3 любимите артисти в NFT и изцяло артисти? Всеки си има негов си приорит, нали, стил и така нататък. На мен лично, може би, пак ми е много интересен, пък рендър е много як, не с график, може би. Много трудно да кажеш кои са ти трите любими, но може би някакви. Какво ти прави впечатление в тяхното изкуство, така да го речем, или а, техния дизайн, което на теб толкова Да. ти изпъква и ти харесва, нали? Например, при пак е много интересно, той, нали, започва от началото от 3D артист, който прави такива 3D форми. И Мгм. след това всички сте видели той до какво стига. Всъщност негови арт вече на практика е малко като феномен. Той е с механизми между хората. Като мърджа може да се види. Не ми е познат така, пак на мен дори ще ме бъде интересно да запозная с тези артисти, където ги спомена. Като човека, нали, който и се занимава малко в NFT сферата и сега в момента вече се занимава по-основно с друго, обаче има интереса все още към NFT и продължава да му е интересно какво се случва там. Ще можеш да ни разкажеш за твоя път? Кой е Калян Тошев, така познатия MZK, нали, в самата общност в NFT сферата? Аз занимавам се с дигитални изкуства от много години. Нали, после ще пуснеш линк, хората ще могат да видят за какво става дума. А, Един, може би, от по-първите в България, които занимава с такива работи. И в годините съм бил и дизайнер, с UX съм се занимавал, UX, UI, съответно, вебсайтове, графичен дизайн, много години лога съм правил. И, винаги през това време съм се занимавал и с изкуство, нещо, нали, което, така, как се казва, едното е за пари, другото за удоволствие. Мгм. И чак тук всъщност, като се появиха NFT-тата, почнах, нали, по-сериозно наблягам и на изкуството и осъзнах, че тотално нещо, което ми е доста по-интересно и вече на практика почти не се занимавам с дизайн, което е доста готино, нали, така, за един артист да му се случи. И така, иначе моето изкуство, аз обичам да казвам turning girls into the queens they really are, малко като таглайн, така че да. Коя сфера от всички тези, които са се занимавал преди с дизайн, ти е харесвал най-много да се занимаваш? Ами, всичките, може би в момента дигитален продуктов дизайн ми е, нали, последно с което се занимавах и ми е доста интересно, но аз съм така, както се казва, well-rounded дизайнер, в смисъл, че всичко ми е приятно. Може би от най-приятните проекти са ми това, което дълго време правех, да поема клиент от началото, едва ли не от измисленето на името, през лого, през някакъв брандинг и идентичност, през това да се измисли вебсайт за компанията и естествено и дигитален продукт. И съм имал няколко клиенти, които, нали, така от начало до край, от име буквално, и е много приятно, защото тогава един дизайнер може да развие цялата визия и стават хубави проекти. Кой ти е бил така един от любимите проекти, да го кажем, който ти остава така, а, нещо ти е оставил в теб, което те или те е променило и те е накарало да запомниш самия проект или самия собственик, или нещо, което те е накарало така да се почувстваш м, по-приятно. Топ, много такива проекти, които са ми били. Noble Hire, който ми е сегашния, преди това Inhensi, в който работих, Лена преди това. Това са ми такива проекти, нали, значими в живота, които съм работил доста дълго време и са ми на сърце. Преди малко спомена Noble Hire. А, днес на конференция дори видях Георги, където е. А, как сте свързан вие с Noble Hire, тъй като ми е доста интересно да разбера. Ами аз и Георги сме фаундърите всъщност на Noble Hire. Вау! Добре, това не го А, очаквах като.
развой на събитията. Така да кажем, че днеска срещам с единия фаундър и с другия фаундър. Ами да, той, Георги, той се почти изцяло той се движи с това. Аз повече нали, по продукта се занимавам. А, ние всъщност вече сме 4 години, може би, нали, Noble Heart съществува, като в началото отделихме много време нали, на изграждането на продукта, сега той е готов и вече нали, няма толкова работа за мен, което пък ми позволява да следвам и изкуството, което ми е нали, другото. И Мгм. така. А, аз се радвам, че съм спуснал микрофон, нали, аз ти обясних на те, ти да спуснеш микрофона, ама аз съм се разсеял веднага и съм забрал да го пусна. Така че сега го пускам микрофона, надявам се да е записал добро аудио Zoom, ще видим какво ще се е случило, надяваме се, стискам палци. Така, какво те накара точно да се занимаваш, нали, с NFT-та? Точно, освен това, тази частица с изкуството и че е възможно да си показваш изкуството, нали, в дигиталната сфера и да имаш всичките необходими неща, нали, да е показвано, че е твоето и за самата защита. Да. Ами, всъщност, защо и NFT-те станаха такова голямо нещо сред артистите? Например, ще дам пример, музикантите, те си имат свой маркетплейс, било то Spotify, нали, било то YouTube, било то iTunes. Дигиталните артисти никога не са имали такова място. В смисъл, всеки един артист може да продава принтове, мърч, стикери или каквото му е кеп, но като един дигитален артист до сега никога не е имал възможност произведението на изкуство да го продаваш най-чист вид и всъщност да продаваш оригинала. И всъщност NFT-та, когато се появиха, а, Мгм. те всъщност точно това направиха. Позволиха на дигиталните артисти да почнат да си продават оригинала в най-чист вид. И то затова и толкова много нашумя сред нас дигиталните артисти, защото винаги имало нужда от нещо такова и сега ни позволиха това. И така, винаги съм бил, нали, много години съм дигитален артист и когато чух за първи път какво представлява NFT от друг артист в Инстаграм и нали, светнаха ми очите, викам, да, бе, това трябва да се пробва. Като спомена Инстаграм, виждал ли си Тефлон Флага? Смятам, че е един метавърс артист, който все още не се знае кой е и е изцяло дигитален артист, който пуска музика и създава музика и прави виртуални концерти. Да, не се сещам. Той има доста артисти са, нали, не се знаят. Не, пак давам пример с Пак, който е буквално един от най-големите, който всъщност той а, на практика и на създателите на културния феномен NFT, не нали, на технологията. Те дори не се знае дали един човек или са организация, в смисъл, че до толкова не се М, знае. Всичко, което се знае, Пак. Вау, това е интересно. Предполагам, че след нашия разговор със сигурност ще го проверя и ще ми бъде интересно да разбера малко повече относно него и за какво става въпрос. А тъй като идея доста често задавам въпроси в криптосферата и с хората, които те първо навлизат, трябва ли да знаеш какво е крипто, за да можеш да създаваш и да се занимаваш с NFT-та? Ами, да, мисъл, със сигурност трябва да имаш базово разбиране. Но хубавото е, че аз, например, не се интересувах от крипто, не знаех горе-долу какво, ама бях чувал малко. Мгм. Докато когато започна да занимавам с NFT-та и много бързо навлизаш в какво е крипто, какво се случва, някакво базово разбиране всъщност на нещата. Просто то се налага. И сега Да. вече то всъщност на мен лично ми стана интересно, когато и самото крипто ми е интересно. Може би не на степен, която да седна да търгувам, но пак. Да, то карате до някаква степен да се заребиш в сферата. Да. Като се захванеш с едната сфера, започваш да разбираш и от другата сфера. Вървете на ръка за ръка. Абсолютно, абсолютно. А ще можеш ли да разкажеш за твоята великолепна колекция, така да го наречем, която е така неизвестна, с тези жени, които са нарисувани по различни начини? Откъде ти дойде точно тази идея? Как потръгна всичкото? Какво те накара точно да създадеш точно това изкуство? Колекцията Събоем се визираш, предполагам. М. А, ми то
Аз вече бях, може би, половин година в Space, нали, в NFT-тата и с приятели си говорихме, решихме да направим организация, в която се занимаваме с крипто и то всъщност точно лятото, когато беше големия бум на NFT колекциите, края на лятото, и ние седнахме и казахме, бе, да направим нещо. И Мгм. така тръгна. Съответно, аз малко съм артист в организацията и нали, как момчета, супер, нали, мога да правим мечета, ангели, не знам си какво, но малко на мен силата ми е в жените, нали, рисувам жени, женски портрети, женски Мгм. герои. Всъщност, другата сила ми е добра композиция с цветове. И предложих те да се напихнали, така всички се обединихме около тази идея и така тръгна. Интерес. И всъщност искахме да пуснем 11 000 NFT-та, Мгм. а, но докато стигнем до края на проекта, който ни отне около 3 месеца, вече маркета беше почнала да дипва доста сериозно. Това вече Мгм. на ноември, мисля, че. И се усетихме, че 10 000 е абсолютно нереалистично. Решихме да направим супер ексклюзивна всъщност, да не е някаква огромна колекция, доста ексклюзивна. И я кътнахме на 1111. И я Мгм. пуснахме, за няколко дни се продаде, което беше супер. А, Сега, нали, това ни беше първата колекция. Доста lessons learned, доста нали, на научени такива работи, някакви грешки, някакви успехи, но доста доволен за първа колекция. Ние сме Доста. хепи тук. Да, мерси. Тук и в България доста хора се накефиха и си купиха, което доста нали, ме зарадва. И Мгм. така. Звучи много добре. А защо избрах, нали, защо сега в момента продаваш, например, в Super Rare, а не на някоя друга платформа? Как кажем, например, с всичкото това изкуство и... А, Да. Ами, те платформите, нали, OpenSea, например, тя е платформа за NFT-та. Вътре може да си покаже, вътре дали може то ти дисплейва ENS-а ти, дисплейва изкуство в OLED, ти направи всичко в OLED. мгм. Super Air Foundation не е баш така, ами те са малко фокусирани в дигитално изкуство. Super Air Foundation, Nifty Gateway са трите основни за арт NFT-та. Нали, тук трябва да е ясно на хората да има, че от NFT се разбира на много неща, обаче имаш арт NFT и малко NFT колекции и вече какво ли не. И всъщност Nifty Gateway, Super Rare са те водещи платформи, галерии за NFT изкуство, като Nifty Gateway се фокусира така в началото, когато се бях фокусирали в повече в известни артисти, като Eminem, като нали, Стив Аоки, такива имена, Мгм. които да влядат в NFT-та, докато Super Rare още от начало се фокусираха в най-добрите дигитални артисти. И затова малко сред нас артистите Super Rare нали, е като The Ultimate Place. Нали, след това може всъщност единствено може да отидеш в Сотбъри и в Кристис, които са такива auction хаусове на световно ниво, говорим. Нали, в цял свят между всичкото изкуство са най-добрите auction хаус. Мгм. И така, и аз кандидатствах така, то няколко пъти на хората постоянно кандидатстват в Super Air, има много наплив, нали, всеки да влезе там. И всъщност през един мой колектор се заговорихме и той каза, аз ще препоръчам, аз много се накефих и то наистина вече сработи. Отнесе няколко месеца, но в един момент ми пратих имейл, нали, покани си, идва и много се зарадвах. Седнах веднага да правя нова колекция специално за това. Нали, огромен виждат. Правих я 3-4 месеца някъде. И тъмън реших да пускам и всъщност тогава целият пазар се срина на Ох, криптото и на да, доста лоша ситуация, просто. О, абсолютно. Всъщност, нали, в криптото и в NFT-тата, в NFT-тата сега с криптото не знам, но най-важното може би е тайминга. Да оцелиш нали, тайминга, защото знаем, нали, има някакви огромни дипове, има някакви супер хайперски вълни, нали, хайс, така че е супер важно да оцелиш точния момент. Аз тотално не го оцелих. Много се чух дали да пускам, да я пускам, викам това, малко изкуството си изкуство, нали, то си върви сега. Ако се м, съобразяваме с маркета, нали, не се знае какво стане. И ето, вече тук от началото на лято, като дипна това, лятото, есента, нали,
все още не се е възстановил и хората казват, че може би още доста време няма да се възстанови. Така че. И Еми, така. ще видим какво се случи с този целият маркет. Нали, сега в момента сме в този ужасен bear маркет, който е, нали, оцеляват хората, които са за лонг визията. Да кажем, премахват са хората, които не би трябвало да са там все още. Което това е Да. хубавото поне на тези цикли, е, че се заделят хората, които имат някаква визия и разбират за какво става въпрос. И не е само така, айде да скарам парите, да завъртим мини пари и после да се тръгнем, нали, и всичко да е, нали, Да. кой Да. откъде си. Аз ти разгледах портфолиото и също така видях други интересни проекти и също така бях видял във Facebook, къде беше споделил едно видео с един доста интересен бранд. Ще може да разкажеш за всички тези проекти, които са с различни брандове? Какво те е инспирира? Например, аз сега мога да кажа като един първи пример с Coca-Cola, където е с кенчета. Ами, това е нали, друга част, която занимавам. Всъщност ми е много приятно работя с големи брандове на такива интересни проекти. Ето, например, ти да пример за Coca-Cola. Никога не съм очаквал, че Coca-Cola ще кажат, абе, ела тук да рисуваш на кенчетата, нали? Което им е емблематичният продукт всъщност. Всъщност Coca-Cola в един момент ме намериха през една агенция Макан. Те Макан ме намериха всъщност. Искаше да дойдеш да пачкаш, да, много ясно за Coca-Cola. То проект, нали, всеки проект се развива малко различно, но тогава беше, мисля, че някои артиста рисуваха по една илюстрация, за да може от Coca-Cola да малко да преценят като стил и Мгм. харесаха моята. Казаха, те всъщност Coca-Cola си бяха направили целият креатив, нали, бяха готови. Нали, сега има различни проекти, по някакъв път нямат идея какво искат да направят, друг път искат. По принцип, като работи с агенция, те имат някаква идея, която са продали на клиента. И всичко Мгм. се въртеше около тин фешена, който повлия от различните музикални стилове. Нали, K-pop, B-boy и така нататък. И аз малко не ги знам тия фешенските, трябваше да се educate така. И седнах и всъщност нарисувах 12 илюстрации, 6 момичета, 6 момчета. И така, доста як проект. Мисля, че пуснаха из цяла България всички кенчета за половина една година, но в един момент точно тогава дойде COVID и Coca-Cola World спряха всички такива кампании, доколкото разбрах. Е, И да, което разбираемо са. Хората по света умират, да, Coca-Cola нали, рекламира музика. да, Гетвам го, да. да, разбирам, нали, поставяме се от двете страни, просто е, нали, Да. Тук някъде имам кенчета даже, ако искаш мога да ти намеря едно-две. ще бъде много яко такова, ако може да покажеш някой от кенчета. Директно лайв. О, И тук имаме... да е на от азиатско момиче. Да, и така. А, скоро преди година, пак през една агенция All Channels, свърх с мен за проект за Виденов, Мгм. нали, да направим някакви дизайни, ако щеш цели мебели за Виденов. Такъв доста интересен проект, да си видиш дизайна на мебел. Съответно, как да, много ясно, дай да видим. Това от тия проекти, дето много не го мислиш, то звучи супер Да. на хартия. Да, и Веднага всъщност аз влизаш. абсолютно и преди година направих тия дизайни и то нали, има доста време, докато се направят тестове, пък за как ще се принтира, пък после имаш нали, рекламна кампания, пък снимахме клип, който впрочем става много готин и цялото снимане с клипа бях очарован, изобщо не очаквах, че ще правим такъв огромен клип. Нали, обикновено в началото, като си говориш за такива големи кампании, малко не се знае деталите напред до времето, какво стане и не очаквах, но доста готин клип стана. Много професионален, страхотен екип. И така, и готини А, мебели ста. а сега ти ще си вземеш ли от тези мебели да сложиш например у вас? Най-вероятно. А,
Защото днес е доста по-разчупен такова арт мебел, която днес на мен ми харесва, нали, като човек, който е малко така по-артистичен и по-разчупен. Обаче нали, сега в момента не бих се взел, нали, така да кажем, в този апартамент. А ако е в някакъв друг момент, с удоволствие бих се взел, само че ще ме е интересно откъде да я меря. Еми, предполагам, ще ги има още доста време, поне година, така че имаш време. Добре, стискам палци до година, просто една година да съм намерил място, където да го сложа дивана и просто да го взема и да го оставя там, да бъде така артистичен, Супер. да ме инспирира. А по-рано беше споменал, нали, в началото ни, като си говорихме с тебе, преди да започнем записа, че си ходил в Лондон на едно събитие относно NFT. Ще може да ни разкажеш малко там какъв беше този експириенс, какво научи, с какви хора се запозна, кое е най-добрите ти уроци, които си научил, е така, което ти идва на пръв оглед на така в момента. Да. Ами, а, миналия четвъртък и петък всъщност беше NFT Лондон, което така всъщност NFT Нью Йорк е най-успешното събитие в целия свят за NFT-та и те решиха да направят в Лондон, съответно ние се дигнахме с един с един приятел и нали, отидохме. А, доста хора запознахме, имаше по-малко хора, отколкото очаквах, но малко сме в bear market, така че може би така М, изглежда инвестицията в момента. Доста интересни хора, имаше и доста яки лекции. Беше в една сграда, която е такава за събития, като имаше може би 20 зали или нещо такова. Постоянно имаше две-три лекции, които се случват едновременно. Съответно, ти гледаш програмата, тичаш нагоре-надолу, опитваш се да фанеш какво ти е интересно. Между деталите да се срещаш с някакви хора. Доста лекции изпуснахте. Хората малко ухетиха организацията заради това, че някои неща не бяха домислени, но всъщност като цяло добре. Нали? То най-големия плюс е, че се среща с хора. м, Срещаш хора, дето. И така, то е много интересно как аз отивам там и не познавам никой. Знам, че има хора от Twitter, с които сме си писали, но малко не знам как изглеждат. И нали, върва по един коридор и някой вика след мен и се обръщаме на мадама. Тича така към мен и викам, не знам сега какво. И като почнем да се представяме вече, си виеме твитерите, аха, ти си това, аз Аха. съм това. И е много забавно. И така, в конференцията правих някакви готини контакти. М, И след това, нали, то пък вечер имаше такива сайт-ивенти, барове, дискотеки. Беше много, много яко също. Имаше едно, гледаме нали, карта къде е адреси и ходиме на там. И то е някакъв квартал в Лондон, близко от центъра, обаче си е с такива къщи, където хората си живеят. Тотално няма вариант да има бар. Стигаме до адреса, м, то е пълна тишина, спокойствие. И такива осъзнаваме, че нещо сме объркали. И от вратата обаче изкача един човек и викам, аха, тук става нещо. Влизаш в къщата, под къщата, едно подземие, огромна дискотека. Не огромна, огромна, Вау. ама две-три стаи, диджей, с барове, с всичко. И така е много интересно. И там в един час затварят всичко и те гонят, което, нали, не сме свикнали. Това е подобно на Турция. В Турция е така по подобен начин, като стане един часа, спират изцяло музиката и те гонят от дискотеката. Да, Нали, ти да. можеш да танцуваш, да се кефиш, нали, да ти е яко и просто ти казват, ти спирате така шалтера на музиката, край. И ти гледаш се на такъв вече се обръщаш, чуеш се сега. Това сериозно ли е, нали? Тъкмо, нали, например, ти тъкмо си влязъл в дискотеката в някои ситуации, си вече се кефиш, нали? Уху! И Ами бам! то така е по света. Ние просто в България сме свикнали по някакъв по-странен начин. По цяла нощ. Това просто балканските народи, които сме тук. Имаме някаква жлъчка или какво е точно, не знам. Обаче не знам как обичам точно до сутринта и да се правят някакви луди банкети, нали, да се запомнят, че сме живи, така да го кажем. А, ще може да ми разкажеш малко, кои са най-добрите уроци, които си минал по време на всички тези колекции, които си пускал? Защото каза, че има много ups and downs и да може
да спестим на хората, които те първа започват с всички тези ups and downs и да им кажем просто, добре, моето момче, не иде да правиш това. Знаеш вече по този начин, че можеш да го направиш, може да си улесниш много дълъг път, който, нали, Да. при всеки случай дори човека от срещаш може да трябва да го примени отново. Ами, тук може би най-актуалното в момента и ключово, което мога да кажа, че пазара адски много се промени и много неща, които работеха преди половин година, в момента не работят. Говорейки за колекции, говорейки за артисти, малко идват тази случая. И простата причина е, че 90% от хората, които бяха в NFT Space, в момента не трейдват, не купуват, нали, няма ги. Артистите, Mm-hmm. съответно, всичките сме си тук, защото по-малко и без NFT, това си правим, нали? Ние си следваме пеша, нарисуваме и така нататък. Но много от колекторите ги няма и всъщност в момента е изключително трудно да продаваш. И то много зависи какво продаваш, защото то винаги има, колкото и да е зле, пак има някакви хайп вълнички, нещо, хората се рибят по нещо, нали? А, Просто е ключово да си в Twitter и да следиш в Twitter. Всъщност най-важното е, че целият NFT Space е изцяло в Twitter. От Twitter, нали, вече може да си намериш някакви затворени групички като Discord на някакви проекти и така нататък, но Twitter е от изключителна важност. Mm-hmm. Тук мога да кажа как всъщност да влезнеш в Twitter. Нали, си направиш акаунт, номер е да последваш примерно 500,000 човека от Space. И като последваш така група от хора, това мога да направиш като намериш един или мене, или който е някой човек от NFT Space и видиш хората, които той следва. И от тях просто разгледам профилите, отдели време, последва и, нали, 500,000 човека. Номера последващ така бройка е, че когато след това си отвориш Twitter и си гледаш фида, прекараш някакво време в фида, ще видиш хората за какво говорят, какъв е моментният сентимент, понеже в Twitter NFT-та много бързо се развиват. Да. Буквално ние си шегуваме, че един час е един ден, нали, в реалния свят. Mm-hmm. Един ден в NFT-та е една седмица, някакво абсолютна Да. лудница. Та е много важно всъщност да седиш и да видиш хората за какво говорят, защото то малко е много проекти, нали, много проекти в NFT Space са хайпнати и по някакъв път може да не са хайпнати, просто наистина хората говорят за това, защото то е добро. Mm-hmm. Е важно да седиш всеки ден. Зависи от ситуация точно там, която е за определената NFT колекция, защото, нали, и аз съм прекарал наистина ужасно много време в Twitter спейсове, да следя просто в Twitter какво се случва в нюсфида, да намеря най-доброто хайпнато комьюнити. Нали. Това стана просто при 3-4 месеца, наистина бях зарибен. Имаш дори бърнаут в един момент, защото стоях по 16 часа, например, пред компютъра, пред телефона, докато бях в училище. Примерно връщам се от нас, веднага на лаптопа. Забравям за всичко, що стане просто. Отивам в училище на телефона, нека спиша в Discord групите да грайндя за левели, за whitelist. Беше Да. постоянно през цялото време така. Аз разбирам и защо бърнаутнах в тази ситуация, което то е съвсем нормално, като не се грижиш за себе си, това да се случва. Така. Да. Което, нали, Абсолютно. гледам, нали, просто mental health на хората, които се занимават и да не го преживяват това нещо и да внимават просто. Това предупреждавам, нали, да отделят време за себе си. Това е нещо, което аз съм извлякал от сферата, което е доста добър съвет. Ами да, така е. Много бързо се движи тази среда и ако не внимаваш, нали, наистина може да бърнаутнеш и да страстваш след това. Аз, Да. например, в началото много влизах в спейсове. Mm-hmm. А, м, те доста работят. Нали, ако си артист, особено да влизаш в спейсове, да говори спейсове, не просто да слушаш, да говори спейсове, нали, много помага. Обаче просто е доста натоварващо, защото това е все едно да си буквално си, нали, на конференция нон-стоп. Нали, вкъщи на дивана си, ама ти мислиш какво кажеш, тия хора също тебе са някои са вау хора, нали, които се занимават с епатни неща, ти Да. не искаш да се представиш готвя, може пък потенциални колектори. Мисля, много интересно, правя го няколко седмици, в няколко месеца
И в един момент викам, не мога повече това. Аз, ако не спра да правя спейсове, ще трябва да спра да занимавам с NFT изцяло, нали? И сега много рядко М, влизам в спейсове. Тук 7 месеца влизах и два пъти, но такъв, като почна да слушам и се връщам пак там и съм трудно. И Да, така. да, не се смятам, че тези съвети биха били доста полезни за хората, които те първа навлизат и биха извлекли един така опит от всичкото, което е това. Бе, аз имам сега едни бързи въпроси, където са с два отговора. Искам да кажеш, кое е по-важно според те? Маркетинг или добър арт? Много трудно да кажеш. Малко и двете, нали? Това е Ако... като продукт и маркетинг. Значи първо трябва да имаш добър продукт, който и после добрия маркетинг правиш М, лудница, нали? точно. Само с маркетинг може да се оправиш. Само с продукт може да се оправиш. Обаче, ако имаш двете, нали, тогава вече имаш кикес бизнес. М, добре. А кое според тебе ще бъде водещо в следващите 10 години в NFT-рата? Дизайн или арт? М, Е, арта, то малко арта винаги, зато арта си е винаги малко като отделен маркет. Така че това е много интересен въпрос. Всъщност сега ме върна в Лондон, като бях, се запознах с един много, много интересен човек. И той всъщност той ме пита с какво занимаваш. И аз отговарям с М, NFT. И той вика, това е старо. Какво е следващото? И аз мисля, и му казвам, и в момента всички са откачили по AI арт, нали? Там е доста интересно, изкуствен интелект. Това е, го има сега, това е старо. Какво е следващото? И аз така викам, вече нали, нямам отговор. Сега мисля, та пича се оказва, че се занимава с а, Artificial Consciousness, което е на практика AI, който вече нали, може да мисли, чувства, да се учи сам и м, така. А, и се казва, че един от пете хора в света, които правят това, Вау. да, и съветва the Chinese government. И такъв ни разказва нали, какво е в момента в Китай, го сравни с Европа. Нали, той идва от Хонг-Конг, казва се в Лондон Мгм. и казва, чувствам се, все едно съм се върнал 20 години назад спрямо Китай. Толкова е изостанала Европа и Америка от Китай, Уха. което нали, тотално ясно очаквах. И доста си изговорихме за как AI consciousness нали, е нещо, което има огромна вероятност следващите 5-10 години да променят света на всички ни по целия свят. Мисля, че толкова М, бързо, както телефона, смартфона, като се появи, в един момент промени хората, дори които живеят в Африка от третия свят страни. И сега, нали, той каза, че има много голяма вероятност точно AI AC ли се води вече, това AI Consciousness, Intelligent Consciousness. Anyway, м, и та ни очакват следващите години, очакват на много, много неща, които Уха. хората, не знам, да. Това ще бъде Много много интересно. интересно бъдеще, което ние ще го видим. Което ние сме сега в момента стъпки, на стъпки от едно доста интересно бъдеще, което навлиза точно всички тези технологии и сме на точно тази графа на адаптация на технологиите, която започва експоненциално да върви. Ние сме Да, точно още в началото на експоненциалния ръст. Ще ми е интересно да видим какво ще се случи точно, защото има уникално много възможности и които дори те първа ние даже не знаем за тях. Те първа самите AI ботове, например, или хората, които са яко креативни, ще измислят нещо, което е тотално неочаквано решение на някакво предизвикателство в нашия свят. Което на мен ще ми е интересно да го видя като технология и реализация. Добре. абсолютно, абсолютно. Живеем в свят, където нали, такива технологии, които променят живота и се появяват по-бързо и по-често. Нали, не през едно време, във времето на нашите е било силно през, не знам, през 10, 20, 30 години. При нас в момента се случва през 5-10, нали? И сега това ще М, стане и по-често. В момента едно от най-важните неща, които дори си бях извлякал от един подкаст с Ричи, който те първо наскоро го качих, е бързината. Бързината е едно от най-важните неща в днескашния ни свят, което
колкото по-бързо го вършиш нещо, толкова по-добре. Нали? И хората очакват по-бързо да свършват нещата. Доста забързано взема да става. Например, сега в момента с AI ти можеш за секунди да го свършиш дори това нещо. Просто ми е интересно вече следващата стъпка след AI, нали, AI consciousness. Какво ще бъде то? Дали просто ти само докато си го помислиш в главата, вече е реализирано. Което това ще бъде... Ами да, интересно бъдеще ни очаква. Сега има си и минуси това. Ще видим какво ще Да. дойде с него. Така че да. Ще разберем. Те първа не очаква да видим какво ще се случи. Добре. Имаме последни два въпроса, тъй като имаме минута и 50 секунди и гледам да са по 30 секунди, които да може да дадем на тези неща, защото предполагам, че ще отнеме повече време така. Ще може да дадеш 3 арт съвета за хората, които те първа започват да занимават в арт сферата, тъй като смятам, че си един доста добър пример и човек, който може да даде добри съвети. YouTube. Първият съвет. YouTube е злато. Това е модерната Википедия. Просто а, на английски пишеш точно какво искаш да направиш. How to draw a face и гледаш YouTube. И повярвай ми, и работи супер много. Всъщност, как се учи човек да рисува и преди компютър и преди YouTube, се учи по един и същи начин. То така работи рисуването. Гледаш и прерисуваш. Така Мгм. се учи да рисуваш. И когато прерисуваш 5 пъти кон, тогава можеш вече да не го гледаш и да се рисуваш сам кон. Така си. А, така е, да. Другото... А, По-малко от минута проба... да знаеш. Да знаеш, не те Да, притискам, просто хората да те предупреждавам. а, експериментирате с цвят. В смисъл, цветовете са, нали, не са страшни, но трябва да седнеш и да експериментираш. Всъщност, то е доста на усет. Нали? Има такива разни теории и така нататък, но е на усет. И да рисувай. Мисъл, да рисувай колко се може повече, защото то така става. Всъщност, това от тия занятите, ето, става с много, много рисуване, много правене. Добре, радвам се много, че ми дойде на гости и благодаря за отделеното време, тъй като можеш, нали, в тези 40 минути да се занимаваш с нещо различно. Ле, Ева. прекъсна ни тук що самия Zoom митинг, обаче ние не се отказваме и пускаме нов митинг, който просто да си кажем вече последните думи така, да Yeah. затваряме вече разговора и всеки да продължава по задачи или вече по почивка, защото е... Да. Така, наистина ми беше много Супер. приятно да си поговорим. Благодаря за отделеното време. Продължавай да се занимаваш с толкова интересни неща. Аз имам един последен въпрос, може би, който е. Какво може да очакваме от теб, което М, може да не знайда и така да не спълне нещо в бъдещето? Ами, повече, още арт, нали. В момента работя по някакви различни колекции, които основно one-on-one арт, но има и един такъв по-голям, който е колекция подобна на Sublime, така че ще има те първа да се показват нови работи. И така, благодаря за поканата, беше много приятно. И ако някой има въпроси, може да ме намери в Twitter или в Instagram, MZK Visuals и отговарям на всеки, стига да има време. Аз ще оставя в описанието всякакви линкове към твои колекции, към твои контакти, да могат хората да се свържат с теб, просто да зарат, ако имат някакви въпроси или да те подкрепят, като си купят едно NFT от твоите, които са всички. Супер. Мерси. Добре, Чао. благодаря ти много, чао и лека вечер.